в Будапеща. Сигурно вече се вижда за императора и лидера на Западните Балкани. Не вярвам, че може да се стигне до такъв военен съюз между страна член на НАТО и страна, която определя НАТО за терористична организация. Така че това е фойерверка. Да, ето въпрос докъде ще стигне Орбан, защото той заяви желанието си да предизвика референдум, евентуално за излизане от Европейския съюз, всичко пък да не си помисли да напусне и НАТО. Но ще се изкуши ли Вучич по старата традиция на неговия ментор Милошевич, когато има вътрешни проблеми, да изнася, значи при нас се говори за изнасяне на демокрация, при него за изнасяне на национализъм и война. Милорад Додик има 30 дни в момента в Република Сръбска за обсъждане на конституцията на страната, която на практика отделя Република Сръбска. Баня Лука се обявява за столица, отделят се